Господи, представя вечера да се запазим от грях. Благословен си Господи Боже на отците ни, хвално и прославлено до името ти во веки, амин. Да бъде Господи милостати над нас, според както ти се уповаваме. Благословен си ти, Господи, научи ме на твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез твоите наредби. Благословен си ти, свети и просвети ме с твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си не изоставай. На тебе подобава хвала, на тебе подобава пение. Теб слава подобава на Отец и Син и Святия Дух, сега и всякога и вовеки веков. Амин. Господи, помилуй. Според преданието, свети апостол Андрей Първозвани на път за Киев минава през Анхиало или днешно Поморие. Тогава градът е голям административен и пристанищен център в границите на Римската империя. По времето на император Диоклетиан, в края на 3-ти и началото на 4-ти век, от Фригия на Балканския полуостров идва света Севастиана, която проповядва в Анхиало и околните градове. Въпреки гоненията в Римската империя по това време, има сведения за епископи на града, което означава, че Анхиало е бил църковен център. През 5-6 век, когато християнството вече е официална религия на източната Римска империя Византия, Анхиалската църква е провъзгласена за архиепископия. Според преданието, през 7 век тук е построен храм или манастир, посветен на великомъченик Георги. През 812 година хан Крум превзема Анхиало, а по-късно, след покръстването, към 894 година е създадена българска църковна организация. От края на 13 век анхиалският епископ е почетен със сан митрополит. През 14 век с нахлуването на османските турци в България, обителта на Свети Георги вероятно е разрушена и запустява. В края на 17 век турчинът Селим Бей, който според легендата бил неизлечимо болен, се заселва тук и построява чифлик на мястото на предишния манастир. Една нощ на Селим Бей му се присънило, че намира лековита вода в имението си. На сутринта започнал да търси мястото и намерил мраморен барелев на Свети Георги, под който бликнала водата от съня му. Селим Бей пил от нея и оздравял. Според легендата, след тази случка Селим Бей и цялото му семейство приели християнство. Той също така построил малък параклис до Аязмото, който дал началото на сегашния манастир. След като овдовял, Селим Бей дарил земите си на манастира и станал първия му игумен, а след смъртта си бил погребан до Аязмото. Сегашната църква е построена през 1856 година върху основите на предишния храм. През 1906 година Поморийският манастир става собственост на Бургаската постоянна комисия, която раздава земя под наем на бежанците от Тракия и Македония. От 1935 година манастирът е предаден на Сливенската митрополия със съвсем малък имот, недостатъчен за издръжката на светата обител. Тогавашният сливенски митрополит Иларион обаче разкрива дейност за манастирското възраждане и укрепване. Владиката открива в манастира опреснителен курс за малограмотните български свещеници. Уредена е и кухня и 40 легла за курсистите. През 1933 година за игумен на манастира е избран монах Стефан, който разширява манастирския храм и строи два странични престола,
посветени на свети Николай Мирликийски и света Вяра, Надежда и Любов. През 1949 година игумен става архимандрит Доротей от София. По негово време укрепва стопанската дейност и са насадени 45 декара лузя. През 1966 година е построена 20-метрова кула камбанария. През 1971 година игумен става Пахомий Василев, който превръща манастирския двор в изключително красива градина. От 2005 година до сега игумен на Светата обител е епископ Яротей. Той е роден на 1 февруари 1977 година във Велико Търново със светското име Ивайло. Завършва Софийската духовна семинария през 2003 година, след което постъпва като послушник в манастир Свети Великомъченик Георги в Поморие. Постриган е за монах на 22 декември 2003 година и е зачислен към братството на манастира. От 1 януари 2005 година е назначен за игумен, а през 2008 година е отличен със Софийския архимандрит. През 2010 година завършва катедра теология при Шуменския университет, по-настоящем е докторант по църковна история в същата катедра. На 1 октомври 2014 година на празника Покров на Пресвета Богородица в Сливенския храм Успение Богородично, архимандрит Яротей е ръкоположен в сан агатополски епископ от Сливенския митрополит Йоники. За разлика от повечето манастири, Поморийската света обител се намира в град. Ето защо, когато епископ Яротей е избран за игумен, той започва да развива мисионерска дейност. Създава интернет страница и музей към манастира, православен лагер за деца и юноши и неделно училище. Вестник Благовестник се издава от 2006 година и е месечно издание. След извършен водосвет в храм Покров Богородичен, град София, вестникът започва да се разпространява из цялата страна и чужбина. С благословението на епископ Яротей от декември 2014 година вестник Благовестник започва да се издава безплатно към манастир Свети Великомъченик Георги Победоносец. В него можете да прочетете важни наставления на свещенослужители по наболели проблеми, интервюта с монаси и съвети на свети отци към семейството и децата. През лятото на 2010 година в Поморийски манастир Свети Великомъченик Георги Победоносец за първи път се проведе православен лагер за деца и юноши и техните родители. Стана традиция лагера да се провежда всяка година веднага след празника Успение Богородично на 15 август. Лагера се провежда вече на две смени и слава на Бога, защото децата започнаха да стават изключително много и са от различни краища на страната, от Сливен, от Пловдив, от Стамбулийски, от Пазарджик. Всеки ден горе-долу започваше така ведрина, молитва в храма, закуска, малко свободно време и теоретичния час, който включваше житие на светия. След него веднага започваха въпросите на дечицата, въпросите на родителите. След беседата обяд. Веднага след обяда кратко свободно време и децата се подготвиха за плажа, защото на лагера всеки ден бяхме на плажа. Веднага след плажа кратко свободно време, след обедна закуска, веднага след това практическия час децата изработваха върху порцеланови чаши послания, рисуваха върху тях, рисуваха върху тениски. Децата се забавляваха, когато помагахме на монасите да берем плодове.
качваха се на стълба момчетата, показаха своите възможности, колко тежки щаи ги могат да носят. На последния ден ние присъствахме около лагерния огън с православни песнопения, тематични стихове. Аз съм присъствала и в четирите лагера. Беше много хубаво, запознахме се с много деца. Също така ходихме на плаж, играхме на много плажни игри, пускахме хвърчила, правихме тематични игри, нещо от сорта на Стани богат, но с библейски въпроси. Например, през кой век се е обжил Исус Христос, през първи век. Също така имахме много беседи с монасите, с госпожата. Когато по време на лагера разбрах, че едно дете не е кръстено, ние го кръстихме безплатно в манастира. Това дете стана повод всяка година да се кръщава некръстено дете. Някои за първи път присъстваха на света литургия, за първи път се изповядаха в манастира. За първи път се причастиха в манастира. Това е такова щастие, такава радост за всички нас, защото това е целта. Благовестие и всички в храма да се покаем и да се причастим. С благословението на Негово високо преосвещенство, Сливенски митрополит Йоники, от един месец започна да се провежда неделно училище към манастир Свети Великомъченик Георги Победоносец. В неделното училище се записаха деца от първи до четвърти клас от поморийски училища. Започнахме да се трудим за слава Божия, като в един от уроците нарисувахме първите рибки по повод празника за Свети Николай Чудотворец. Децата разбраха, че дядо Коледа е Свети Николай, така че всички послания бяха към Свети Николай Чудотворец. През следващия творчески час украсявахме елхичка. Всеки написа своето послание към Господа. Неделното училище е с отворени врати, дори за деца и до 8 и до 12 клас. И за техните родители. Неделното училище започва от 9:30 и е 2 часа. През първия час беседа, разговор с монасите, с игумена на манастира, а през втория час е творческата част. От земята към небето тази нощ се път откри. За това да кажем всички: Бог Спасител се роди! Има сведения, че идеята да се направи музей към манастира битува доста отдавна. Няколко игумени са мечтали да направят това, събирали се старопечатни книги, икони, утвари, но решението и волята да се основе този музей е на сегашния игумен, епископ Яротей. Християнската култура по Южно-Българското Черноморие. Това беше първата изложба. Нещата се подготвиха дълго, но самото откриване стана тържествено на 14 юли тази година, 1914 година. С водосвет и вън пред вратата чакаха вече около 200 туристи. Това беше знак, че нуждата от такъв музей беше назряла. Защото гостите, които идват тук, идват не само като богомолци, но искат да разширят своята култура, своите исторически познания, естетически, така че музей отговори на една назряла нужда. Намираме се в една изключително оригинална, едно изключително оригинално помещение, една каменна зала, която дълго време е била в магерница, но историците предполагат, че е изпълнявала и някаква ритуална роля, защото има вградени кръст, други знаци,
които говорят, че може би се извършва тук и богослужение. А това прави вече самото помещение, наситено с история, с дух. И когато започнахме вече адаптирането, вътрешното оформление на музея, търсенето на експонати, нареждането на витрините, всичко като че ли ни помагаш. Това е място на поема с история. И оформяме музея, продължаваме, защото насищането на витрините на един музей е дълга работа, е изследователска, проучвателска, но много ни помагат и самите гости. Идват хора от различни краища, хора, които са видяли доста музеи, исторически, църковни, и те ни помагат. Интересът е различен, но като че най-голям интерес проявява публиката към иконата, имаме изключително ценни икони, и към старопечатните книги. Манастира разполага с такива старопечатни книги, Евангелия и една книга, за която е отделено специално място във витрина, е Невмията, и често ме пита защо така е написано по-арабски, и ни трябва да обясним, че това е източното пение и нещо много скъпоценно. Вече това е място за просвета. Очакваме ученици, учащите се. Въпросите са много и чакат отговори, но отговори има в богатата култура на този манастир. Той крие много тайни, много съкровища. Трудно е да се опише монашеския живот в съвременният етап, защото много се е изменило от началото, от времето, когато монасите са живели един опростен живот, лишен от сложности. Дори и ние, макар че сме заобградени от една стена, която обгражда манастира, все пак при нас въздействието на света, който е около нас, потока, огромния поток от хора, които минават през манастира, смущават и не ни позволяват да водим едно спокойно ежедневие на молитвеност, на изолация. Манастирът посреща изключително много туристи и понякога е трудно, защото хората, които идват тук, не винаги разбират правилно защо са влезли в манастира. То много бързо си личи нарушаването на това, този мир и спокойствие, но това е част от трудностите в този манастир. Така че реалната Божия подкрепа се чувства точно в тези моменти, тогава, когато имаме трудности и чувстваме как Господ Бог ни подпомага, за да ги преодолеем в мир, в разбирателство и да останем верни на онези обещания, които сме дали пред Бога. Да бъдем приветливи дори към хората, които не знаят как трябва да се държат в манастира, в един манастир. И когато успеем да го направим, е действително радостно. Молим за прошка винаги, когато не успеем да бъдем достатъчно гостоприемни, приветливи. Трудно е да се опише, но все пак ежедневните служби, които са най-важната ни отговорност пред Бога, те вземат централно място в нашият живот. Започваме сутрин с кратки последования, не изключително дълги, само около час до час и половина. Обикновените дни е службата сутрин. След това послушание, някаква ръчна работа, която да ни ангажира и вниманието, и силите, физическите сили, за да се поумориме малко. Монасите се храним само два пъти на ден. Това е така утвърдено в нашият устав, обед и вечер. И периодът от края на службата е изпълнен с това. Някаква ръчна работа, след това храна, кратка почивка, отново работа и вечерната служба, която е също важна,
тя има своето важно място. Стараем се да окажем така почет към нашите светии или към специални празници, когато четем катист след вечерната служба. И с това най-важната част от монашеското житие е приключила. Воскресение Твое, жало, грехом мое.